доста време няма видеа на Brawl Stars. Сигурно почти година, не знам, и сега завършваме видеята в канала. И темата е Brawl Stars. Така, като за първа игра на видео, ще играм сега, както виждате съм си взел стар дроповете от това и ще играм на Soul Showdown. Днешното видео е по-различно, защото няма видео на Brawl Stars. То като цяло много игра няма смисъл, не, всъщност много просто. И по-лома ще го убивам. О, друг е да. Това влиза съм взета днес. Хубавото, че на Едгар само се включва суперпауъра. Взех малко пауърите на той, ама нищо. Опа, обърках ги. Сега толкова... О, не. Много гадно аз съм хора. Когато снимам това видео, вече е лятна ваканция за учениците. И да, това се очакваше. Но взе купих, аз мисля, че ще загубя. Аз не гледам на кое място. Да, хора, ще отключа Байрон, когато събера само още 100. И след това може да пишете долу в коментарите, ако са отключени, за кой да събирам, Леон, Кроу или Спайк. Аз много се чуда Леон или Спайк. Това оставям вашия избор долу в коментарите, ако са включени, защото не знам. Както видяхте, загубихме игра с Едгар, време да пробваме с Гриф. Като за последна игра в това видео, която не е сега, друг път, просто последната игра, която ще направим това видео, може да бъде на Dual Showdown. Пишете на кой евент да играем в следващото видео на Brawl Stars. Пишете дали искате да направят топ класация, примерно история на броуъри, всякакви класации, най-слаби броуъри, най-силни броуъри, според моите значения. Да, просто някакви топ класации на Brawl Stars. Не, това беше бибата. Аз съм доста добър. Хора, вие пишете в коментарите, ако са включени, дали взехте те Legendary Star Drop'а. Аз ги взех и ми се падна. От първия ми се падна Гриф, от втория ми се падна скин на Сърч, от третия скин на Мортис, от четвъртия ми се падна Hyper Charge на Макс, от петия ми се падна скин на Джаки. И тази пак път ще убия. Dynamite после. Cash is king. Oh, I have the money. Don't worry. Това беше ясно. Второ място. И хора вдигнахме на 140 купи Гриф. Добре, може сега всъщност имаме Hyper Charge на максимум, само че не съм 11 лева, което е лошо. На Colt също имам Hyper Charge, но и той не ми е 11. Ще играя с Джаки. Днес направих победа с Джаки. Знам, че Джак е по-добра за Brawl Ball и за Showdown е много добра, защото улта не е много добра.
И сега този Едгар може да ще ме убие. И пък по-скоро аз ще убия него. Скоро убихме Едгар, вече няма кой да ни спре. Може да направя класация с спайка от доста $8. Защо не говори? Там, както също така, ако сте забелязали, че всеки много сезон тук убиха ме. Вдигате 7 пъти, вдигнахме на 64 пъти. Аз много не играя с контакти. Добре хора, може да играя с един и ми излезем да играя. Аз имам малко бравари. Мисъл, аз скоро започнах да играя Brawl Stars. В смисъл, акаунта ми е играл, нали, по-рано и затова имам... Ох, ма сърча много благодаря за това, но... Ох. Добре хора, вече го забързахме малко с гаджета му. Още малко да го забързаме. Това сърчи ли беше? Да, това сърч хора и ще умра. И това беше яко. Хора, умряхме. Мисля това да е последна игра за това видео, все пак. Сега, какво появяваше от някъде, нямато от 300 години. И като последна игра ще играме на Duo с Dynamite, на който нямам скинове, но играя с него. Добър е Dynamite. Ого, има друг Dynamite, има Birdie! О, другия Dynamite вече е голям. Ого, язва. Колко Dynamite? Dynamite срещу Dynamite и хора. Dynamite ми демидж. Dynamite е с Леон. И Dynamite хора умря. Първо я ще умря. Сега хора може... О, не, Dynamite се възроди, аз почвам да бъда. Примото биха примото хора. И ми откраднаха паурите. Ах ти, където? Мъртъв си. Мъртъв е това. За малко. Да, доста гадно. Доста гадно завършък. Но това беше. До следващото видео харесайте видеото, абонирайте се и пишете коментар. И до следващото видео. Чао!